Европейският съюз, Генерална дирекция Земеделие и развитие на селските райони на Европейската комисия, Агенция Стратегма и Професионална гимназия по селско стопанство град Велики Преслав и Професионална гимназия по селско стопанство град Нови пазар представят Обща селско-стопанска политика за младите. Негативен разказ. Професионалните гимназии по селско стопанство в България дават възможност на млади хора в цялата страна да придобият знания и умения в областта на земеделието. Те действат под надзора на Министерството на земеделието и храните и разполагат с работни полета за практика на учениците, както и със селско-стопанска техника. В тях се преподават специални предмети. Често обаче тези гимназии страдат от липса на достатъчно средства за поддръжка на материалната база. Това е проблем, защото лошите условия в училищата са още една причина младите да губят интерес към селското стопанство. Година след година училището почна да отблъсква ученици. Вие на какво се учите? Училището Нищо, само колите за сега са добре. Нов трактор ни трябва. Да, тракторите са много зле. Комбайнът е много зле. Комбайнът е зле. Руски. Сигурно. Те са много стари, са комбайната, трактора и за 40 близо. места за каране. Как да има желаещи? Изобщо като ученици в такива училища. Нашето училище така е най-зле в града. Ние постоянно сме на студено и няма никакви условия. Пък всички други имат, ама миналата града имат парно, всичко е топло. Да, имат интернет. Има една зала, в другите училища няма по 2-3-4 Това компютъра зали. 10 работи. Интересно е обаче, нямам такава практика, каквато искам да се научим. Или пък не идвам на училище, защото замръзваме, нали? Защото стаята е под 8 градуса в повечето случаи. Изгубени са интереса след това за година. Два от големите проблеми пред бъдещето на Европейския съюз са развитието на селските райони и застаряването на заетите в областта на селското стопанство. Тези проблеми са свързани. Младите хора масово напускат селските райони и така развитието на тези места остава в ръцете на по-старите поколения. Този проблем е особено силен в България, където ниските доходи, неблагоприятните условия на труд в земеделието и по-лошите условия на живот в селските райони отблъскват младите хора и ги карат да напускат родните си места. Повече за своите проблеми ще ни разкажат няколко ученици от професионалните гимназии по селско стопанство. Само решила да се кандидатирам за кмет на Преслав, въпреки че знам, че надали би могло да стане. Какво ще обещаеш на избирателите? Какво ще обещая бъдеще за младите хора? Защото, за съжаление, Преслав няма никакво. Не знам, по принцип целият Винпром може да се каже, че е изхранващ Преслав. Но, за съжаление, много голяма част от него беше съкратен. Персонално беше съкратен. Заплата за един млад човек е от 300 до 380 лева максимум. Да. Ако реши да направи собствен бизнес? Ако реши да направи собствен бизнес, просто много много е трудно. Защото тук самия град няма пари за това. И да се отвори някакъв собствен бизнес няма да продължи, защото самия град няма пари. Няма достатъчно хора вече. Всички са в чужбина. Даже и по едно време имах проект да направя басейн, в смисъл за открит детски, където може да се изпълваш състезания и голям проект, не за мен. Трябват наистина много пари. И басейнът трябва да е града. Въпреки че Шумен, Търговище, има много села наблизо от самия град. Много хора могат да докажат, че няма хора. Обстоятелствата накарат да излизаме извън чужбина, защото понеже в нашия град няма работа за фабриката и магазини хранителни, където всичко е заето. Няма работа, аз сега няма къде да работим. И тогава сме принудени да отидем в чужбина, за да може да изкарваме пари, за да може да си гледаме децата и това. Просто България не предлага реализация на младите хора и затова те избират да ходят в чужбина и така. Да бягат към по-големите градове. В смисъл, аз толкова не държа на парите, обаче все пак трябва да се издържам някакси. А пък тук в Чепеларе лично няма как, освен курорта. Действително, младите са изправени пред много предизвикателства и трудности. Често причините за това са редица обстоятелства, които не зависят от тях. Въпреки всичко обаче, бъдещето на младите хора зависи от личните им усилия, от отношението им към това, което ги заобикаля, от действията на всеки един.
Ето какво ни каза по този въпрос Ахмет Пингов, ученик от професионална гимназия по механизация на селското стопанство в град Гоце Делчев. Аз искам да кажа на абсолютно всички мои съученици да почнат и те да участват в такива конкурси, да участват, да и те да имат един глас, да се чува техния глас, да може да реализират земеделието, да развиват земеделието, не само да стоят пред компютрите, чатовете различни и по кафенета да почнат да се занимават с изучаване на политика, защото в нашите ръце всичко стои. Ние сме младото поколение, което ще заведем България към развитие или към хаос. Wow.